Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с поредния епизод на Историята оживява. Предаването, в което търсим ценните уроци от миналото, които могат да ни послужат и в настоящето. Уважаеми зрители, умишлено кръстихме този епизод на Историята оживява България по пътя на просперитета. Ако в предишното издание на предаването ни си говорихме за първите стъпки на третата българска държава, то днес ще стане дума за епохата, за периода, в който тя претърпява едно бурно икономическо и социално развитие. Именно социалния и културен подем и икономическия просперитет ще бъдат акцент в днешното предаване. Смятам, че това е една много приятна тема, която може да ни направи малко по-горди, защото преди 100 години на Балканския полуостров има една държава България, която със сигурност е била най-силната християнска държава в целия регион. И за да видим как това се е получило, ще си говорим с днешния ни гост в студиото. Да, разбира се, няма как. Този разговор ще послужи за основа, за да покажем с факти тези неща, които загаднахме в момента. А тези факти ще открием и в видеото, което сега ще ви пуснем. Приятно гледане! През 1894 година Стамболов вече става пречка за амбициозния Фердинанд, който организира отстраняването на премиера. Само година по-късно Стамболов е брутално убит в центъра на столицата. Но неговата политика продължава и при управлението на доктор Константин Стоилов, докато в края на 19 век България не изпада в стопанска, финансова и политическа криза. Тя е преодоляна през 1902 година, но цената на спасителния външен заем е подчиняване на българската външна политика на нарежданията от Санкт-Петербург. Това е прекалено и през 1903 година властта отново получават русофобите стамболовисти. При тях, както и при наследилите ги демократи, следват години на икономически и културен възход. България става най-важната държава на Балканския полуостров, и не е изненада, че на 22 септември 1908 година тя обявява своята независимост. За неосвободените българи се грижи българската екзархия, която им осигурява училища и църкви. Тя е дискретно, но стабилно финансирана от София. Екзархията има определени заслуги за поддържане на българския дух в Македония и Одринска Тракия, но не може да реши българският национален въпрос. Тази задача не е по силите и на вътрешната Македоно-Одринска революционна организация с нейните видни личности като Даме Груев, Гоце Делчев и други, нито на Върховния Македоно-Одрински комитет в София. Това се вижда особено ярко през 1903 година с Илинденско-Преображенското въстание. България е в международна изолация, неподготвена за война и не е в състояние да помогне на въстанниците. От тази година страната започва трескава подготовка за война, тъй като се оказва, че всички други варианти за постигане на национално обединение са изчерпани. За целта се търсят съюзници, а българската армия се реформира и превъоръжава. В периода 1878-1912 година България преминава през различни изпитания и сътресения, но въпреки тях се очертава като силна държава в очевиден възход, с която трябва да се съобразяват останалите балкански страни, Османската империя и дори Великите сили. Първите две задачи са успешно изпълнени. Страната е отхвърлила васалитета и е изградена по модерен образец. Следващите години ще покажат доколко българското общество и управляващи са достатъчно зрели да поемат отговорността за постигане на жадуваното национално обединение. Скъпи приятели, вярваме, че това видео ще послужи за основа на нашия разговор с доцент Даниел Вачков, който е от Института за исторически изследвания към БАН. Добре дошли. Добър ден. Първият ни въпрос е свързан с управлението на Стефан Стамболов или по-скоро наследството, което това управление остава, защото знаем, че Стефан Стамболов е първият държавник, който усилено работи за процеса на модернизация.
Какво е наследството на управлението му? Значи, несъмнено, наследството на Стефан Стамболов от една страна е много положително, защото, както и вие казахте, той поставя началото на модернизационните процеси в българската икономика. От друга страна, обаче, трябва да признаем, че управлението на Стамболов е доста твърдо и оставило едно сериозно социално напрежение в българското общество. Именно тук, бих казал, са големите заслуги на доктор Константин Стоилов, който като цяло, трябва да кажем много рядко в нашата история, успява да осъществи от една страна приемственост с предишното управление и от друга страна да коригира някои така от, да ги кажем, грубите страни на управлението на Стамболов. Значи, от една страна, доктор Константин Стоилов продължава много успешно икономическата политика, започната от Стамболов, и именно това е така основата в началото на 20 век България да постигне този впечатляващ икономически подем, за който стана дума и във вашия филм. Значи, икономическа политика, ако не се следва продължително, тя няма как да даде своите благоприятни ефекти. Именно това трябва да признаем, че го прави доктор Константин Стоилов. От друга страна, обаче, той успява да демократизира българския политически живот, да смекчи острото напрежение между русофоби и русофили и по този начин някак си насочва обществената енергия в една доста благоприятна посока. А в какво се изразяват най-отличителни черти на икономическата политика, водена от Константин Стоилов? С какво той постига тези успехи? Значи, на първо място, той продължава политиката на умерен протекционизъм в икономиката. Сега, когато говорим за протекционизма, аз и като историк, занимава се с стопанска история, не съм привърженик на протекционизма като икономическа политика. Но от друга страна, трябва да признаем, че в своето начално индустриално развитие, всяка държава малко или повече минава през етап на някакъв протекционизъм. В България протекционизма първо е умерен, той не може да се сравнява с свръхпротекционизма от епохата на социализма, която имаше. Тук говорим за един умерен протекционизъм, който трябва да даде така лека подкрепа на начеващата българска индустрия. От друга страна, именно протекционистичните мерки са и добра основа за привличане на преки инвестиции, защото тук става изгодно да построите фабрика. И от тази гледна точка, законът за насърчаване на местната индустрия, който е приет при Константин Стоилов, има един много сериозен тласък за така разширяване, макар и все още малката индустриална база, която има България. Започват се привличат инвестиции, тук почват да влизат и много сериозни инвеститори. Значи имайте в предвид, че края на 19 век България открита първата електроцентрала на Балканите, в Панчарево. Започва осветляването на София с електричество в самия край на 19 век, началото на 20 век. Сега, другото, което е, той обръща внимание на също така на най-основния по това време сектор, селското стопанство. Значи има една сериозна подкрепа по линията да се осигури по-лек, по-ефтин кредит за селското стопанство. За тази цел той сключва един заем през 1896 година, известен в нашата история като заем за земеделските каси. Идеята е да се подкрепят именно земеделските каси, които осигуряват по-лек кредит на селските стопани, защото до тогава те са основно в плен на лихварите. Няма институции, които да ги подкрепят кредитно. Това е много важна стъпка. И третата стъпка, може да кажем, че тук вече заслугата не е толкова на Константин Стоилов, колкото на Иван Гешов, който е финансов министър, който прави една данъчна реформа. И трябва да ви кажа, че първо модернизира данъчната система, второ облекчава данъчната система от гледна точка на това, че по този начин стимулира производството. Сега, разбира се, краят на управлението на Константин Стоилов приключва с една кратка, но доста бурна финансова криза. Значи 1899-1901 е време на тежка финансова криза, която дори прераства в социална. 1900-та година стига нещо до така безпрецедентно, избухва селски бунт в българската държава и 1900-та година не предвещава това, което чака всъщност България. Това впечатляващо десетилетие до Балканските войни. Но като цяло, когато нещата са поставени на една вече стабилна основа, кризата, макар и тежка, тя се преодолява успешно, за да влезем вече в следващия период. Какво най-вече се изразява в чисто икономически план това впечатляващо десетилетие, за което споменахте, до Балканските войни?
Значи периода, който така 10 години от 1902, особено трета, всъщност 1902 започва с сключването на един заем. Значи, между другото, ние често пъти така малко априорно казваме един заем, това е тежко нещо, това е заробващо. Всъщност имаме случай, ето ви, 1902 година в България е сключен един заем, който принципно има тежки условия, но той създава финансова стабилност, нещо като борда. От 1997. Този от 1902 е също така. Тежък е, с външен контрол, обаче поставя българските финанси на стабилна основа и от тук вече започва този впечатляващ растеж. 1903-1912 година България има най-високите темпове на растеж сред балканските държави. Последно освободила се от тях, значи сравнение с Румъния, Гърция и Сърбия, България получава последна своята свобода. Но за тези 25 години, 30, тя успява да ги изпревари по почти всички макроикономически показатели. И колкото и днес може би на някои българи им се струва странно, но в началото на 20 век много европейски наблюдатели използват термина българското чудо. България се сравнява като едно от така една от бързо развиващите се държави на полуострова. Всички са категорични, че това е най-успешно развиващия се народ на Балканите и на него му принадлежи бъдещето. Но, разбира се, и тук стигаме до, бих казал, върхът на този период на успех. 1908 година, обявяването на независимостта. Значи това идва като нещо естествено на цялата тази политика, която води България от освобождението до този момент. Сега, имайте в предвид, че принципно идеята защо не дават независимост на освободените народи, след като те излизат от дълго така подчинение на Османската империя. Основната теза е, че те още не са готови. Те нямат традиция в модерната държавност. Те са били дълго време подчинени на една, във всеки случай, не развита империя в административно отношение. И всички държави, с изключение на Гърция, преминават през етапа първа зависимост и след това обявяват своята независимост. Всъщност, даже примерът с Гърция, която получава веднага независимостта си със своето освобождение, не е никак окуражаващ. Гърция е постоянно в финансова криза след освобождението си. Гърция има политически проблеми и за това се счита, че и България не може да получи своята независимост веднага. А 1908 година най-подходящия момент ли е за извоюване на тази независимост? Значи 1908 година трябва да кажем, че всъщност още от Стамболов, даже може и преди това, но особено при Стамболов, се води една политика, която свежда този статут на зависимост на България до една формалност. Значи, общо взето, България по Берлинския договор няма право на външна политика, на сключване на външни договори и така нататък. Всичко това българската държава си го издейства. И всъщност в България се води външната политика. София е тази, която решава каква да е външната политика, въпреки че това ние даже нямаме право по Берлинския договор да имаме външно министерство. Но ние веднага още в Конституцията въвеждаме външно министерство. Сега, от тази гледна точка, българите са доказали вече към още в началото на 20 век, че са един народ, който може да се управлява успешно, който може да изгради една добре функционираща, или сравнително добре, поне за балканските представи, добре функционираща модерна държава. Но защо стана точно 1908? Значи, в интерес на истина трябва да кажем, че въпросът е бил повдиган и преди това. Значи България повдига въпроса и преди това, още Стамболов повдига въпроса и следващите правителства. Общо взето от великите сили сигналът е следния. Не дейте да предизвикате международна криза, защото става дума за ревизия на Берлинския договор. Той е подписан от великите сили. Това е сериозно нещо. Те им казват, слушайте, така или иначе никой не ви третира като зависима държава. Но не дейте да предизвикате кризи. Сега, имайте причи, ние сме поканени 1899 и 1907 участваме в международните конференции за мир в Хага, мирните конференции, където трябва да се решават въпросите около укрепването на мира и ние сме, въпреки нашия статут, участваме като пълноправен делегат на тази конференция.
Но 1908 година нещата са някакси предизвикани от събитията, които се случват в Османската империя. 1908 година на власт идват малотурците. Малотурците, които обявяват начало на модернизация на Османската империя. Значи заявяват, че връщат конституцията от 1876 година, която е скоро, малко след това отменена. Всичко започва с така едни обещания за демократизация, които в крайна сметка обаче се оказва, че зад всички тези приказки за демократизация се проявява един доста насилен, да го наречем, турски национализъм. Значи на практика се прави опит Османската империя, която е до този момент империя, едва ли не се превърне в национална държава, което означава, че многобройното не турско население ще бъде подложено на сериозен натиск. И се появява този абсурд, формално се демократизира, въвежда се парламент, въвежда се конституция, а същевременно започва сериозно ограничаване на съществуващите от тогава свободи, които има не турското население, включително и българското в Македония. Ситуацията именно в Османската империя ме посеща за един въпрос. Икономическото развитие на България рефлектира ли по някакъв начин върху качеството на живот на българите, останали в рамките на Османската империя? Как тя подпомага техния живот? Сега, трябва да кажем, че това също е от голямо значение, защото подобряването на икономическото положение на българите в княжество България, нали, от 1908 вече царство, разбира се, първо е и един така привлекателен пример за българите от Македония, Одринска Тракия, особено за Македония, която е доста бедна на област на Османската империя. Така че при тях вече желанието да се присъединят към родината е както освен чисто така патриотичен порив, така и с икономически мотиви, защото имайте предвид, че в Македония се запазва едрото и албанското турско земевладение, докато в България българските селяни масово са оземлени. При това са сравнително добри така парчета земя, които му осигуряват. Така че тук виждаме и един такъв мотив сред българите в Македония да се включат толкова активно в национално-освободителното движение. И в този ред на мисли, наистина с основание ли според вас в нашия филм беше казано, че към края на първото десетилетие на 20 век става ясно, че няма друг начин за постигане на това национално обединение, освен чрез война. Тоест всички други методи са изчерпали. За съжаление, значи това, което е казано в вашия филм, е вярно. За съжаление, обаче, трябва да кажем, че това е единствения път. За съжаление, обаче, ние априорно сме в трудна позиция. И лично за мен това е първата голяма грешка. Значи да се тръгва на война с Османската империя, с съюзници. Значи ясно е, колкото и да говорим за този невпечатляващ подем на България, от началото на века, потенциала на България не може да се сравнява с Османската империя. Значи по това време Османската империя е държава на три континента. Тя има територии на Балканите, в Азия и в Африка. Това е държава, която дори обединени и Балканския съюз не вярва, че ще победат. Така че е ясно, че България няма как сама да тръгне да решава по пътя на войната с националният въпрос. Тя трябва да търси съюзници. Проблемът е, че тези съюзници се проявяват още преди войната като несигурни. И да се тръгне с тях да се води война е изключително рисковано начинание. Значи имайте впред, че когато ние започваме, това разбира се ще е тема на следващия ви вероятно разговор, но така да заявим интерес от сега, когато започват преговорите за Балканският съюз 12-та година между България и Сърбия, после между България и Гърция, за да създадем този съюз, че по това време трябва да ви кажа, че вече от повече от 10 години, от 15 години, четите на Вморо, на вътрешната Македония, Одринска революционна война, водят истинска война с сръбските и с гръцките чети. Значи в Македония се води война между тези чети. И ние тръгваме на съюз с тях. И смятаме, че като подпишем някакви договори за очертаване на влияние в Македония, те ще се спазват. Това е съм много, според мен, така, един много наивен подход. От тази гледна точка, наистина войната
се очертава като единствен изход, но въпросът е бил дали не е трябвало да се изчака, макар че това сега е лесно да се каже, по това време никой не знае, да избухне общоевропейската война. Тя се очаквала, тя се е носила из въздуха, но никой не е знал кога ще избухне. Защото ако тя тогава беше тръгнала да се решава български въпрос, тогава щеше да е малко по-различно. Но именно Балканският съюз е за мен един изключителен провал. Да се върви с такива съюзници на война, това е просто невероятно. Със сигурност обаче, за да се стигне до война, е необходимо превъоръжаване. Така че споделете малко повече за това прословото българско превъоръжаване, което започва в първите години на 20 век. Сега, наистина, това е време, когато, както и във вашия филм беше много точно казано, след 1903 година, когато въстанието, известно като Илинденско-Преображенско, не успява да доведе до решаване на македонския въпрос, става ясно, че рано или късно въпросът ще се решава с война. И наистина това е временно ускорена модернизация на българската армия. От една страна то се дължи на факта, че това е вече, както и вие казахте, задача номер едно. От друга страна, това разбира се и плод на икономически възход. Значи вие не можете да осъществявате толкова скъпо нещо като превъоръжаване. И сега, и тогава, това са най-скъпите неща, ако нямате потенциал. Сега, за тази цел се отделят доста големи средства от бюджета. Наистина, икономиката се развива успешно, данъците се увеличават значително, постъпленията от приходите в бюджета са сериозни. И това е времето, значи от 1903 до 1908, защото демократите намалят военните бюджети. Значи, когато идват демократите 1908, казват, а стамболовистите се повлякоха. Ние ще направим малко ще направим финансова дисциплина. Но от 1903 до 1908 имаме много сериозни, точно когато управлява Народно-либералната партия, или известна като Стамболовиска, много сериозни разходи за военни нужди. Освен това се сключват и външни заеми с френски банки, главно Париба, които също голяма част от тях са за военни нужди. Така че, може да кажем, 12-та година България е сравнително, може би от балканските държави, най-добре въоръжена, а и принципно за европейска държава е доста добре въоръжена. Има модерна артилерия. Закупили са най-добрите лични пушки по това време. Известните австрийски пушки Манлихер, които имат най-добрите, категорично най-добрите данни, с които е въоръжена българската армия. И от тази гледна точка, защото българите си дават сметка, че само с дух не можеш да разчиташ. Значи в сръбско-българската война там беше водещ духа. Там бяха, нали, въпреки слабото въоръжение, българите с... Но те и воюваха срещу една доста деморализирана сръбска армия. Тук вече ни чака някакво много по-сериозно изпитание. И от тази гледна точка, така че, може да кажем, закон от 903 за въоръжените сили създава условията за модернизиране на българската армия, с големите военни бюджети от периода 3-8 и два заема, 904-7, всичко това позволява България да разполага с онази необходима, да го наречем, техника, логистика, която ще създаде после тези чудеса до Чаталджа, Одрин. Значи Одрин не може да се превземе само с дух. Одрин трябва да се превземе и с много сериозна артилерия. Към края на нашето предаване сме останали една минута, затова искаме да ви питам въпрос. Мимолетно ли е според вас българското чудо и ако да, защо? Трудно е да се каже. Значи, да, има събития в нашата история, които рязко променят. Значи, този възход, който има България в началото на 20 век, Балканските войни и Първата световна силно пречупват линията. Тенденцията става нисходяща. Но, като историк, мога да направя прогнозата, че един народ, който е преживял веднъж чудо, няма причина да не го повтори. И от тази гледна точка бих искал да завършим оптимистично този разговор. Разбира се, в някакъв друг аспект. Не става дума за националното обединение. Да, напълно много прекрасно послание. Много ви благодарим. Благодарим и доцент Ватко. И аз ви благодаря. Бъдете с програмата на BIT. Приятно гледане.